Значи влизат руси и госпожата. И неговата госпожа. И Голдбърг казва: добър вечер, Голдбърг, менеджер на професор Термин. Професор Термин. Уолтер Розен, собственика на кораба, с който пристига. Той казва добър вечер. Той казва добър вечер. Така. И неговата съпруга. А приятно ми е Люси Розен. Точно така. Да, Люси Розен. Люси право шарка. Браво. Не, също. Добре. За три гроша от тях. Люси Розен. Концертът беше феноменален, господин... Професор Термин. А, Термин. Да. Благодаря. Приятно ми. Отдавна не бях виждал нещо такова, не знам как да го нарека. Концерта преди 6 години, през 1922 година, пред Ленин. Нашето любопитство заслужава нашето внимание, нали така, Уолтер? Концерта за подбрана публика и за широкото общество. Аз бих могъл да говоря нещо с Карнеги. Сериозно? И в някои от твоите бардаци. Просто няма да се казваш. Просто няма да повярвате на какви места до сега е свирал Лев Сергеевич. Да, този клуб не обслужваме негри, господине. И негри. Моля. Нали чу, не може да седне при нас, защото погледа. Черно. Какво? И трябва да се съобразяваме и с другите гости на заведението. Black Lady. Някой има ли нещо против да покане тази млада дама да седне на нашата маса? Стига. Остави ме. Никой не е възмутен. Тук няма никой друг, господин. Точно така. Тук сме сами. Стига. Голдбърг, дръж моята страна. Днес ще ми забранят да седя на една маса с негър, утре ще ми забранят да седя на една маса с евреин. Преувеличавам. А ти евреин ли си? Не, преувеличавам. Останете тук, господица. Уилям, с този въпрос е принципен. Да снимай го, задръж, задръж. Ела да го снимаш точно тук. Чакай. Задръж. Да, айди, аз искам да го снимам. Нямам, имам само телефон, той мен не също. Защо през позорица? Много е готино. Затварних. Виж го да са тук. Ехе. Чакай, че не мога да обърна фотоапарата. Аз на хаос. Това всичко трябва да се снимам. Да, аз се опитвам да снимам околната. Снимай. Чакате да спрете репетиция. Само чакате. Добър ден. Добър ден. Не мога да седна. Все по-красиво ставаш. Като млада не си била толкова красива, като пише това лесно. Така ли? Добре си, бе. Професионална тайна, набих го повече. Взе вече парите. А как ще действате? Няма да го снявам на вас как ще действате. Добре. Добре. Не между другото, толкова по... Да. Само питам, само питам. Добре, айде да мина сега пак началото. За... Кай пак ще бъде желателно? Чувстваш ли се... Не, няма да е снима това.